Защо децата, когато станат 14 плюс годишни, много често се отказват от спорта, който тренират? Аз съм Живко от Самурай Доджо Варна, спортен педагог и спортен психолог. Причината за този отказ е, че децата са били юркани от много малка възраст, твърде много, вместо да се направи обратното. В ранна възраст, когато детето първоначално отива на някакъв спорт, то отива с идеята да се забавлява. Обаче започва да тренира, треньора вижда някакъв талант в него, той е на 8, 9, 10 годишно и се казва: "О, ти ще ходиш по състезания, ти ще представяш клуба", и започва да го натискат. Давай, давай, давай. В един момент той усеща това напрежение и голяма част от децата дават отбой и казват: не искам повече да ходя на тренировка. Тогава започва натиска от родител, от треньор и това се нарича външна мотивация. Но вътрешната мотивация на младежа, на детето, изчезва. И когато ти не си движен от вътрешна мотивация да постигнеш успех, да се развиеш, да правиш повече и повече и повече, а така са по-голяма част от спортуващите деца, то когато стане достатъчно голямо, за да може да се изправи пред родителя и пред треньора и да каже: "Не искам повече", когато може да го направи, то го прави, заявява го и много често спира със спорта. Много важно правило. Малките деца трябва да спортуват за забавление. Малките деца, които се изпращат редовно на състезания и от тях се иска победа на всяка цена, са под стрес, изпитват притеснение, голяма част от тях може да повръщат преди състезанието, да ги боли глава, да вдигнат температура, да се чувстват апатични. А чисто психологически на тази възраст децата нямат развито усещане за конкуренция в истинският вид, който ние възрастните разбираме. Те са приятели с децата, с които се състезават, искат да играят с тях, искат да се чувстват спокойни и надграждайки лека по лека етапа на своята подготовка, етапа на своето израстване, влизайки в юношеска възраст, вече се почва да си казват: "Искам да се докажа". И "искам да се докажа" вече е вътрешна мотивация той да отиде на състезание и да се представи добре. Но когато още на 8, на 9, на 10, на 11, на 12 години натискат го родители, натискат го треньор: "Давай, отивай, състезавай се, по-бързо, по-мощно, по-силно, още можеш", той се изхабява в тази детска възраст и физически, и психически, и след това, както казах, когато стане на 14+, може да се изправи да каже: "Не искам повече". И това е правилно, защото той наистина вече не издържа. Но ако оставите децата в детска възраст да спортуват за забавление, да спортуват за удоволствие, да ходят на спорт, защото им е приятно да се виждат с приятелите си, да играят, да развиват физически качества, бързина, ловкост, справяне в трудни ситуации, то когато пораснат, те ще имат, голяма част от тях, самостоятелно желание за изява, да ходят на състезания и да се реализират по този начин. Разбира се, не всички от тях ще станат спортисти и съвсем не трябва да е така. Тук изключвам малък процент, които наистина от деца им е заложено състезателния елемент. Те си го носят, но това е наистина малък процент. Голяма част от децата, които спортуват, го нямат. Развиват го в по-късна възраст, но трябва да им се даде време. Именно и поради тази причина голяма част от децата и младежите не остават в мъжкия и женския спорт. И примерно давам пример с България. Има много силна детска школа, има сравнително силна школа 12, 13, 14 и след това започва да става рехаво, няма деца, те не остават в спорта. И как ще останеш? Вие ако сте били подложени на едно такова мъчение, да го наречем, години наред, давай, а нито организмът, нито психиката ти са били подготвени за това, естествено е, че ще искаш да избягаш от тази ситуация. Затова, родители, треньори, мислете умно. Не юркайте децата твърде много в ранната възраст, оставете ги повече да се забавляват в спорта, да постигат някакви резултати, но не на всяка цена. Леко, дори на състезание да отидат,
Хайде да се явим, давай за забавление, за удоволствие, защото в крайна сметка какво значение има, че ти на 8 години си спечелил медал републикански шампион, обаче на 15 не помниш нищо от това, което си спортувал. Мислете умно, за да можем да направим така, че децата, които спортуват, да останат дълго време в спорта, да заобичат спорта, да заобичат движението. Това се прави, когато не ги пресираме излишно. Аз съм Живко, Самурай Доджо Варна, тренировки, спортни игри за мълчугани, бойни изкуства за младежи и възрастни. Ус!